Абе, приятел, искаш ли надскочим на морето? Айде не отиваме, айде. Пътуваме сега, приятел. Ама ние си забрихме банските, но сме тъпи, бе, сега какво ще правим там? Нямам идея, аз както съм муха, ще си лета по океана и се чуя какво направя. А ти? Аз дори не знам какво направя. Като си забрахме банските, какво? Сега какво направим? Нищо. Нямаме никакъв план. Тогава имам идея. Искаш ли да се върнем? И после, докато пътуваме пак към морето, ще ни останат 459 км, докато да стигнем, бе. Съгласен ли си? Не. Това нещо, ако се случи, направо една бензиностанция за една година сигурно ще изпразним цялото гориво. Така че е по-добре да не ходиме. Ако ходиме, ще ни отнеме сигурно един век. По-добре не. Я ти спери там на спирката, мене да ме оставиш да си ходя сам пеша и ще ми видиш на 78 години, като съм вече дядка. Ще съм дошъл на море. Да, аз до тогава ще съм се прибрал. Ти на толкова години не знам дали ще си жив, добре.